Кога ще започне да лечи бременността? Около 15-та гестационна седмица матката е вече толкова голяма, че бременността ще започне да ви лечи. На следващия преглед при акушерката ще измерят фундуса на матката ви, височината на маточното тяло спрямо тазовата кост. Измерванията на фундуса дават възможност да проследите растежа на бебето. Според написаното в учебниците, височината на матката би трябвало да е идентична с броя на гестационните седмици. С други думи, ако сте в 30-та гестационна седмица, би следвало фундусът ви да е на 30 см. Но телата на жените и начинът на живот са различни и растежа на бебето е различен и затова може да има отклонения от тези стойности. Ако акушерката реши, че има нужда от допълнителни изследвания, ще ви изпрати на ултразвук, който дава точна представа за това как расте вашето бебе.